си навик да играя с това. Така, един мой приятел ми каза да играя това нещо. В принцип не съм... Така, едно не ме кефа тези игри. Страшни подобни. Даже страшни филми не гледам и нищо подобно. Добре. Да, просто започваме да видим какво става. What? Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns Excuse me? livestock behavior and encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo. And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder. Не. To keep off that Не мога да гледам назад, бе! hours of 10 and 3 in the AM. Да, перфектно. И радиото трябваше да спре. Mount Massive Sound. Добре, така. Опа. Спираме. Няма ли? Окей. Добре, имаме някакви файлове. Фак. Даже има някой тука. Да разобличиме какво става с експерименти и подобни. И... добре. Стига. Там не трябва да гледам, така ли? Как се пускаше това? Как се пуска? Сега ще видим. Ребе, излизай. Много силно май съм го служил. Дори не знам нали се чувам добре, ама... Това ме кефи. Добре. Перфектно. Но се виждаме. Това пълно е хубаво. Така не ме нищо явно. С Shift тичаме. С това. Добре. Как? F. Добре сме. Как се отваря? С left mouse. Добре. Майната му. Това лак. Трябваше май да намаля графиките. Аз просто почнах и ай. Добре, влизаме навътре, явно. И така. Що, не може ли? Добре, явно не може. Тук видим. Left control, опа, държаме. Добре. Главно на тука. Включено. Тичаме я стълба. Айде нагоре тогава. Опа, мале, защо толкова засича? Аре, няма значение. Слушам музика. Стига! Добре, напрежението се покачва на всички случаи. Стига! Мога да видя от тука. Да, и
Не! What? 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 Що беше това? О, фак, кръв. Добре, още от сега малко... Овия батерия. Batteries are used for infrared light viewer. Добре. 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 А затова не може ли да се използват само? Добре, няма значение. Чай малко. Задържи си... рекордвам. Така. Добре, няма никой тук. Това пък какво е? Как се чете? J. Murkov Psychiatric Systems Project Wall Rider. Mount Massive. Okay, stop her. Така. Male 19, Dr. Carl Houston. Patient claimed to have progressed to self-directed lucid dream states. Morphogenics engine actively accumulation. Slash bliss by decided. Ще си намаля малко я слушалките. Добре. Как с E и W, добре. Да е кил. Не! Нема се правиш с мене! Ела тука. Не мога да отворя пасам. Добре. Предлагам няма как да идем натам. Да не машина. О, перфектно! Picked up a battery. Такой си е на периода тук. Кошовете има ли не? Пак ще намаля още малко, защото... Да, щото. Рядно. Не научи ме. Не! Ето го! Добре, решен е, в лудница съм. Дано... Тъжи ми карта слеза тук долу, нали? Не искам! Ай на тъмно. Не искам да влизам тука. Не искам да влизам тука. Ти! Ти! Обезглавени сте! Добре, какво може според вас да е причина? Добре, о боже. Ай! They killed us. You got out. The Variants. You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors from security control. Какъв що?
гадното. Сериозно ли? Добре, давай. Добре. Добре, значи за сега ме мисля... Бре, след това кой съм? Не ми пука. Ти си някакъв, който ще ме накълца, ще ме нарежи, ще ми изкара пръстите, ще ми отрежи пениса и ще се нахрани с теб, когато си канибал. Защо ми... Аз съм апостол сега. Човек, вие искате да направите... Ще психиатрията за това. Да, си имам цяло сърце явно. Добре, сега това ми стига.